защо с толкова чапат, бе? Ма нямаме общ език с тебе, разбираш ли? Това не го ли разбрах? Ти нямаш никакъв език, само... Ти също нямаш. Слушаш какво ти говори. Напротив, аз даже имам много повече език с хората, които са тук, отколкото ти. Ти днеска проговори и... Ти кога проговори, бе? Кога проговори? На всички тема те не попиват. Файда. Защото мозък не се продава на ливен. Така е, не можеш да го налезеш в уния. Мозъчкото ми му те ухапе, само че може да те опази. Това не го разбира. Не е преминал, аз го разбирам, защото съм преминал през това нещо и всичко, което съм учил в живота си, съм го изпитал на свой гръб и съм го научил по трудни начини, затова го разбирам. А той е лошо куче, лудо куче. И при мен е осъзнато това, никой не може да ми го вземе. Тия две ръце, никой не може да ми ги вземе. Тия две ръце са златни, знаеш колко хора са напред богати. Така си хода без една стинка, аз съм дошъл тук с пари на заем. Значи това е разликата между тебе и мен. Ти си много златен, бе.